просто толкова. Нали? Тактика 0. Здравейте и добре дошли отново в мой YouTube канал. В днешното видео ще ви взема с мен до Гърция. Избягахме на една много бърза и крайно непланувана почивка, тъй като мои колеги от един курс, който посещавам, решиха да предложат така неустоимата оферта да отидем за една седмица и това нещо да ни излезне по 120 евро на човек, което е безумно ниска цена. Там, където отседнахме, е едно мъничко селце, което се казва Торони. Аз съм сигурна, че най-вероятно много от вас го знаят, но понеже много ме питахте и в видеята в TikTok, и в Instagram, селцето, в което бяхме отседнали ние, се казва Торони, но много често ходихме и до по-съседното градче, което е доста по-голямо, има много красив център, има много повече заведения, барове и така нататък, но ние главно отидохме заради едни ресторанти, които искахме да посетим, както и да се качим на един круизен кораб, такъв еднодневен, който имаше много интересни спирки, бяхме на много красиви плажове, въобще ще видите, надявам се видеото да ви бъде интересно, а започвам от вкъщи, защото съм забравила да сложа начало. Е, начало! Алелуя, пристигнахме. Сега ще ви покажа и стаята. Имаме си кухничка, има маса, тук има още едно легло, тъй като това се води, мисля, че семейна стая. Тук е банята, нормална, нищо особено. И ето това е стаята, това ни е спалнята. Както казах, има още едно легло, защото мисля, че се води семейна. Имаме тоалетка. Е, това вино ни го подариха за добре дошли и тераската, която гледа между другото, е тук отдолу вътрешния двор, е доста красив. Ей, тук отдолу има и масички и други неща и мисля, че ще бъде доста приятно. Ето натам е морето. Отиваме да се разходим, да видим къде ще ядем, тъй като наистина сме страшно гладни всички. И след това може би ще се разходим малко и ще се върнем първо да си вземем по един душ, но както казах, много сме гладни всички, затова раната прави борбата. Отивам да ядем. Сега отиваме в едно друго градче, защото имало някакъв седмичен пазар или нещо такова. И вижте само какви ресторанчета има директно на марината. Между другото, тук е много красиво, много е кокетно, има много красив център да се разходиш, абе въобще много е хубаво. Връзкам цари, мръбе! Опа! Това ракия ли е? Да. Има цял штант с ракия. Вижте каква количка детска. Направо да си спинка детето. Вижте, това е ресторант на плажа. Оп! И директно на марината. Направо на пясък. Има и някакъв базар за цветя. Тук черешките са 7 лева. Изглежда доста добре между другото. Не знам за вас, но аз обожавам подправки
и нямаше как да пропусна. Тук имаше огромно разнообразие. Как мишина? Мед. Аз ще взема едно със сигурност поне. О, виж, това е с нар. Това е с нар. Тук има някакви други маслоча. Има някакви олия. Това е за ранички, ако имаш, с прополи, с лавандулово масло. Има много различни и с роза. Аз не мога с роза, но има много етерични масла. Това е чай от шафран, който със сигурност ще си взема. И още други работи. Всичко е натурална козметика. Тук от 100% ще си взема нещо, после ще ви покажа какво. Маслинки, бомбони. Това са някакви зехтини, може би. Млечни продукти. Бе, доста е големичко. Този базар го има веднъж седмично. И от хотелчето, където сме отседнали, собственика ни препоръча да дойдем всеки четвъртък от сутринта до към обяд. И има всякакви различни стоки. Тип шатрички са. Абе, пазарска работа. Няма нужда да обяснявам, че аз задължително трябваше да дойда да видя. Има много интересни неща, между другото. Ерика. Аромат. Уникално. И тук има малко, ама не знам. Специал, специал. Много ароматен. Страхотен мед. Лис Пауер. Продават и домашни яйца. Страхотно. Той е на пазар. Има и маркова работа, нали? Тук явно е готеното. Вижте, това е ръчно плетено. Мои чанти. Ето тук вече съм аз. Първоначално доста се развълнувах от това, че има страшно много диадемки, ластичета и честно казано се бях наточила да си взема доста неща, но всъщност бяха доста грозни и пластмас. Имаше огромно разнообразие и от дрехи, пердета, бельо, домашни потреби, обувки, каквото се сетите наистина. Абе, всичко имаше. А ето това е любимата ми нова гривничка. А това нямам никаква идея какво беше. 50 cent. Yes, I want one. Всъщност взех повече от една, защото взех и за подаръци. И тук събират капачки. И аз имам капачки. Центъра е доста красив, ако може да се нарече център. Има страшно много локации за много красиви снимки, кътчета. И е доста приятничко, защото го има това типичното да можеш да се разходиш вечер, да погледаш сергийки, магазинчета. Не знам за вас, обаче аз страшно много обичам тази част. Така че тук определено е доста по-голямо от селцето, в което сме отседнали ние. То е доста по-мъничко, няма абсолютно нищо общо. Но пък това тук е буквално на 10 минути. 5-10 минути с колата, така че със сигурност ще се върнем пак. Бързо включване от вкъщи и за да ви покажа и всъщност какво си купих от въпросния пазар. Имаше много интересни неща, имаше и, разбира се, страшни боклуци. Няма как да се избегне това нещо. Но аз лично си взех повече от нещата са от щанда, който ви показах, с натуралните неща. Наистина едвам се сдържах просто да не направя ето така и да взема всичко. Аз много обичам такъв тип продукти, които са с натурален състав и които са си по-билкови, аз им викам народни. Така че за тези неща ще ви разкажа сега и ще ви покажа и какви дрешки си взех, тъй като си взех и някое друго парцалче. Да. Сергей успя да си вземе две тениски и един колан. Колана беше 3 евро, крупната сума от 3 евро. За жалост не мога да ви го покажа. Спокойно, нито тениските, нито колана са от марковата работа. Колана е най-обикновен, плетен такъв за лятото, тези тип морските, които са. Тениските са най-обикновени памучни, тъй като знаете, че мъжете ги правят на...
Да. Просто бяха хубави, цената на тениските беше 15 евро, казвам ви го чисто ориентировочно, тъй като сега ще ви кажа и моите неща на каква стойност бяха, така че да можете да си прецените. Започвам, разбира се, с дрешките, тъй като те са по-интересната част. Някъде тук или на екрана ще сложа кадри как стоят. Първото нещо, което хващам, това е тази рокля. Първо се влюбих в цвета ѝ. Аз обожавам това тревисто зелено. Роклята е абсолютно свободна. Няма абсолютно нито една част по нея, която да е по тялото. Ръкавчетата са много хубави, материята е много лека, много прохладна. Имаше я в няколко цвята и наистина едвам се сдържах да не ги взема всичките. Просто защото за лятото, според мен, това е едно от най-уникалните неща, които можеш да облечеш. Цената ѝ беше 20 евро. Това, което ми направи впечатление, обаче, е, че не съм много по пазаренето. Аз не съм от хората, които могат да се пазарят. Всичките ми познати и приятели знаят, че ако някой може да се прецака, това съм аз. Така че въобще не съм и опитвала да се пазаря, но други хора се опитваха. Това, което успяхме да изкрънкаме от една единствена сергия, беше там, откъдето взехме тениските на Сергей. И тъй като взехме две тениски за него, взехме и една за майка му, защото тя обича такъв тип с якички. И просто понеже бяха на различни места и той казваше различни цени, там ни свалиха 3 евро, тъй като попитахме каква е цената за всичките и той се усмихна и ни даде 3 евро дискаунт, но това е единственото, което сме успяли да намажем като отстъпка, така че просто да си знаете, че не са като в Турция, не са много по пазаренето. Та, роклята, абсолютно доволна съм от нея. Ето така е и в долната част, но отново казвам, ще ви покажа как стои. Следващото нещо, което страшно много ми хареса, това е ето това топче, което е плетено. Дали е... Силно се съмнявам да е ръчно плетено, по-скоро е машинно плетено. Те казаха, че е ръчно, но не знам. Не знам какво да ви кажа. На мен лично много ми хареса. Цената му беше 10 евро и според мен си заслужава абсолютно всеки лев. Много ми харесва и е перфектен за лятото. Просто е уникален. Казах ли ви колко пари беше? 10 евро. Ако не съм, 10 евро. И последното нещо е ето този панталон. Много свободен, много лека, много приятна материя, супер прохладна. Това мисля, че беше най-голямата ми сделка, защото този панталон струваше 7 евро. Аз исках да си взема бял, имаше страхотни бели ленени панталони, наистина бяха уникални и цената им беше 20 евро, което е просто за 100% лен, наистина уникална цена, но много странно, абсолютно на всяка една сергия, където имаше ленени панталони, абсолютно всичко беше one size, беше универсален размер и абсолютно всичките ми бяха огромни и колкото и да се напъвах да се убедя сама себе си, че и широки ми седят добре, не, просто ми бяха наистина много големи, не знам защо. Но, както и да е, това го намерих в края на пазара. Не е от лен, разбира се, че не е от лен. Но това, което ми хареса, е, че имаше размери от това нещо. Така че тук успях да си изровя от един кашон. Успях да си изровя. Това се води M. Така че, то мисля, че SM беше един размер. Но, да, това беше най-мъничкото. С ластики в горната част, който аз, разбира се, трябва да стегна, тъй като също ми е малко големичко. Но пък много съм доволна. За 7 евро, 14 лева, перфектен. Идеален. Другото нещо, което страшно много харесвам като своя покупка и находка, това е ето тази гривничка за краче. Тя е с милички и с естествени камъни. Цената на тази гривничка беше 1,50 евро. 3 лева, просто уникална сделка. Да, малко стърчат тук кончета, но пък ще ги оправя. Искам да ви кажа, че я скъсах от носене, сложих си я още на пазара и съм супер доволна. Това и панталона мисля, че са ми
топ попадения от към наистина много ниска цена. Така че това много ми харесва. Нямаше как да пропусна, разбира се, и щанда с маслините. Аз страшно много обичам маслини и моите любими маслини са стафидните маслини. Тези, на които включително и Сергей и всички мои приятели им викат грозните маслини. Тези, които никой не ги купува, защото са имат ужасен вид. Но ако не сте пробвали стафидни маслини, пробвайте. Това са наистина най-любимите ми маслини. Аз лично много обичам и каламата, но те много често са доста солени. Аз не съм човек, който консумира толкова солено и ми идват малко в повече. Докато тези, които са стафидните маслини, те просто са уникални, защото са някакъв много, много приятен микс между солено и леко сладко. Не знам как да го опиша, но в никакъв случай не са толкова солени, не са толкова натрапчиви и лошото е, че буквално се ядат като семки. Така че, да знаете, зарибяват жестоко. И стигаме до следващата ми любима част и това е щанда, който ви показах с натуралните продукти. Наистина едвам се сдържах да не събера абсолютно всичко оттам, както вече ви казах. И сега ще ви кажа какво си избрах оттам. Започвам много внимателно с ето тази подправка за гръцка салата. Оказа се явно, понеже аз и моите приятели сме си взели от различни щандове. Тази, която си купих аз, беше 1,50 €. Тази, която си купиха те, беше 2 €. Но това, което ми направи впечатление като разлика е, че тяхната беше леко пикантна и може би ми харесваше повече. Тази е също уникална, няма нищо общо с подправките, които съм купувала тук. Аз винаги, когато отида на някое по-различно място, наистина винаги, ако имам възможност и ако успея да се докопам от някъде, откъдето да си взема някакви по-интересни подправки, обожавам. За мен подправките правят храната и най-елементарното нещо, вкусено, просто обожавам подправки, няма да ви говоря повече. Но да, взех си една такава подправка, доста е голяма като грамаж и мисля, че... Ами за мен си заслужава на 100%. Следващата подправка е ето такава. Тя се води, че е за бургери, за такъв тип неща, които са от кайма, тип кюфтета или такива неща. Но човека ни увери, че стават за всякакъв тип месо и аз му се доверих абсолютно насляпо. Това, което се надявам, тъй като има разни червени люспички, много се надявам и тази да е леко пикантна. Цената й беше 2 €, което също според мен за този двоен грамаж си заслужава абсолютно. Нямаше как и да пропусна да си взема от техния риган. Той беше този насипния. Тук имам само 2 пакетчета. Едното е за мен, едното е за майката на Сергей. Аз ще й дам и половината от подправките. Тя също е човек, който страшно много обича подправки. Тя също ми е носила и на мен подправки. Така че нямаше как да пропусна да взема и за нея. Бях взела още, но ги раздадох. Толкова е ароматен, толкова е различен от ригана, който имам вкъщи, че просто мисля, че съжалих, че не си взех повече. Ако някой ходи до Гърция и види някъде насипен риган, 50 цента е. Едно левче. Даже няма левче. Вземете си и си вземете повече. Следващото нещо, разбира се, взех си едно балсамче. Това е натурално. Имаше както с мед, така и с нар. В това също има мед, но самия аромат, мисля, че е на нар. Много е приятно, много е лекичко и това, което ми харесва, аз им казвам мазнички. Не е твърд. Когато го сложите на устните, се разтапя. И уха е на бил. Мирише на бил. Мирише на... Мирише ми на здравословно. Не знам как да ви го опиша, но хем има аромат на нар, хем има и много естествена миризма от маслата, които има вътре. Аз съм си взимала такива на български производители с лавандула и с други аромати. Така че не мисля, че има жена, която да не е имала поне веднъж едно такова балсамче.
не мисля. Забравих да кажа, цената на балсамчето беше 3 евро. Следващото нещо, това е, ето, това то не е крем, то е тип мас. Ето така изглежда. Помага страшно много, ако имате някаква травма, ако имате някакви раздразнения на кожата, сухота, екземи, пише, че и за псориазис помага. Аз лично съм си взимала подобно нещо от едно село, от една баба. И зимата, когато кожата ми е най-суха, съм си мазала примерно лакти, колена. Цената му беше 5 евро. За мен не е висока, тъй като отново казвам съставките, които има вътре, отново са 100% натурални и за мен лично този тип продукти при болешки са много-много-много хубави. Нямаше как да пропусна и да си взема и едно етерично масло от евкалипт. Цената му беше 5 евро. Знам, че тук може да го намерите за много по-малко пари. Аз имам някъде тук, даже зад мен, малко по-нагоре са ми етеричните масла. Аз много обичам етерично масло от евкалипт, защото когато още от малка, когато си имам, примерно имам хрема, започна ли да си слагам капки, нещата стават още по-зле и буквално не мога да, все едно носа ми отказва да работи, ако няма капки. И това нещо много-много-много ме тормози, много ме притеснява и абсолютно винаги отлагам използването на капки до момента, в който наистина, ама наистина не мога да дишам и наистина не мога да заспя. При всички останали случаи използвам такъв тип альтернативни неща. Маслото от евкалипта го слагам както в тези дифузионните лампи, които са, така и буквално просто помирисвам го два пъти по-сериозно и наистина в много голям процент от случаите това ми помага. Това етерично масло е толкова силно, когато го помирисах, направо ми се насълзиха очите на пазара и нямаше как да не си го взема, така че етерично масло от евкалипт. Следващото нещо, както ви казах или както съм казала в клипчето за TikTok, вече нямам представа, тъй като се побърках да снимам хем на така, защото в двете платформи е различно и не знам понякога кое съм записала за TikTok, кое съм записала за TikTok и за Instagram, кое съм записала за YouTube и понякога става страшно мазало, така че от време на време може да видиш да виждате кадри, които са в друг формат, това е причината. Просто изключила съм. Да, разбрахте ме. Не знам дали сте пробвали чай от шафран. Чая от шафран е толкова ароматен, толкова е вкусен, толкова е приятен, толкова е лек. Просто наистина влюбена съм в този чай и странното е, че абсолютно винаги съм го пила извън България, а никога не съм се сещала да го потърся да си купя тук в България. Това е бял чай с шафран. Шафрана отделно, че на мен ми е много любима нотка и в парфюми. Аз обожавам шафран, така че Няма как да не го обичам този чай. Самия аромат на мен ми е много приятен. Шафрана е много богат на антиоксиданти и има доказано анти-ейдж действие, така че ако искате да младеете, пийте чай от шафран. Това не си спомням обаче каква му беше цената, или 3,50. 3 евро и 50 цента беше цената на опаковката. Да. Чай от шафран. И последното нещо, нямаше как да пропусна да си взема бадемово масло. Разфасовката е доста голяма, 100 мл, а цената е само 3 евро, което за мен абсолютно си заслужава парите. Абсолютно веднага, както може да видите, го изпробвах на косата си. Аз използвам бадемовото масло в много и различни видове домашни маски. То е изключително бюджетно и в същото време е много универсално. Това е базово масло, в което можете да разреждате друг вид етерични масла за различни терапии на скалпа, както е и много подходящо
отново казвам, при домашни терапии за самите дължини. Така че бадемовото масло наистина е част от моя асортимент в загрижа за косата, абсолютно целогодишно, и съм много щастлива, че успях да си взема. Много често, отново казвам, се използва и при масажи, много хора го използват и за лице, много хора го използват и за двойното почистване. Това е маслото, което използват, с което да разтворят грима. Аз лично не съм го използвала за това и не съм привърженик, но е факт, че много хора го използват, и също така е много подходящо зимата, ако имате много суха кожа, както примерно моята става много суха, да го използвате както бебешкото олио. Та може да се използва за много и различни неща. Няма да обяснявам повече за бадемовото масло. Това видео не е за бадемовото масло. И като комплимент ни подариха и едно натурално сапунче. То отново има много хубави съставки. То е с рициново масло, с кокосово масло, с прополис, с мед. Бе, въобще много хубави неща. Цената му е 1,50 €. Отново казвам, ние не сме го плащали, беше подарък. Аз не използвам сапуни за тялото, тъй като ми пресушават, но Сергей ще му се зарадва и той ще е човека, който ще го ползва. Нов ден, нов плаж. Вижте водата. Просто жестока. Студена е. Аз не мисля да влизам. Но пък е много красиво, между другото. Това плаща е супер близко до селцето, в което сме отседнали ние. Освен бара, има много готини кътчета за снимки. Ето там има люки, има хамаци, има много интересни такива пувчета, има декоративни пейчици, които са на едни скали. Бе, въобще помисляли са го за Инстаграм дамите, така че със сигурност ще се запиша и аз. Вижте колко е прозрачна водата. Юху! Има и рибки. И днес просто водата е като езеро. Днес сме на едно круизче целодневно. Ето на това корабче и там. Така че да се качваме. Това е втория капитан. Брат му на Джак Спаро. Аз си харесах една друга яхтичка, ма на нея май не качват.
пристигнахме на първата ни спирка. Ето тук ще останем час и половина, но искам просто да ви покажа водата. Той иска да направи равномерен тен. Виж, без линии. Без гънки. Не знам дали ще вляза. Студено ми е, за да се топна цялата. Но тук най-вероятно август, когато се стопли водата, е просто уникално. Много е красиво. Певко Хори се казва градчето. Плащчетата са много приятни, много чистички и определено всичките комплексчета са много уютни, много китнички, с уникални градини. И просто тук определено е място, което препоръчвам. И може би следващия път ще се ориентираме към нещо такова. Не, че това селце, в което сме отседнали, не ми харесва, но просто определено това и Неос Мармара, всъщност откъдето тръгнахме и където видяхте и другите кадри. Просто там някакси по-оживено е, има център, има повече пространство, докато там, където сме ние, то си е повече като тип селце. Доста по-мъничко е, но да, тук ми харесва повече. Много ми харесва колко са тактични гърците. Явно крайно не симпатизират на хора с камери, които се правят на влогъри или въобще каквото и да е. Просто толкова тактика 0.